За Русенски университет може да се кажат само хубави неща. Това не е случайно, защото той е един модерен, впечатляващ със своята среда за обучение, култура и спорт място. Имам преки впечатления от него, защото чести гости на нашите спектакли са именно студентите и преподавателите на университета, които са, разбира се, и най-ценният капитал на този университет. Това са, така, как да кажа, будни, активни, млади хора, които и преподават, и се обучават, но умеят и добре да се забавляват. И това го доказва и факта, че винаги на нашите спектакли е пълно с, освен гражданите на град Русе, и с студентите и преподавателите от университета. Мисля, че да си студент в Русенския университет е чест и привилегия, така че добре сте дошли.